80 състезатели от 22 клуба взеха участие в ежегодния турнир по карате Киокушинкай за Купа Верея, който се състоя на 24 април в Стара Загора. В състезанието не участваха черни колани и национални състезатели, но въпреки това се наблюдаваха оспорвани и атрактивни битки. През последните години Купа Верея се явява начален старт за бъдещето участие в националният отбор. Приз за Купа Верея спечелиха Николай Вълчев при мъжете, който стана победител в категория над 90 кг, и Назифе Бекир при жените. Старши треньорът на националния отбор Сенсей Асен Асенов, който бе и домакин на мероприятието, заедно с неговия клуб Аскен, заяви, че на татамито е видял бъдещи нови попълнения в разширения състав в националния отбор. С най-много отличия се окичиха представителите на клуба домакин Аскен, както и Шугун София, които успяха да класират 100% от своите участници на почетната стълбичка. Състезанието бе открито от общинският експерт към община Стара Загора Георги Димитров. Ето и победителите във всички категории. Йордан Господинов, Будо Севлиево до 60 кг. Коло Желев от Самурай Стара Загора в категория до 70 кг. Пламен Добрев, Самурай Бургас в категория до 80 кг. Иван Николов от Шугун София в категория до 90 кг. Николай Вълчев, Аскен Стара Загора над 90 кг. Стела Вълчева, Киокушин, Нови пазар в категория до 50 кг. Назифе Бекир, Аскен Стара Загора в категория до 60 кг. И Владислава Вълчанова, Катана Велико Търново в категория над 60 кг.